Уважаеми приятели на ретроавтомобилите и мотоциклетите, фенове, съмишленици, спонсори и така нататък. Моето обращение към вас е по повод приключилия успешно ретропарад Сливен 2015. Според мнението на колеги, които участваха в парада, и ценители на ретроавтомобилите, Сливенския парад всяка година вдига летвата. Това не са мои думи, това са думи на колеги. Всяка година вдига летвата в началото на нашия сезон. Какво има в предвид и какво се крие зад това вдигаме летвата? Освен това, което виждате като кадри на екрана в момента, това е абсолютен дебют на едно Рено МН от 23-та година на Любомир Минков от София. Дебют. Това също е дебютиращ автомобил Cadillac, за радост на нашите привърженици. Автомобилът е сливенски, на известния бизнесмен Краси Цонев, който виждате в кадър. Cadillac Eldorado, много интересен модел. Но да се върна на това, с което започнах. Какво имам предвид, като казах, вдигнали сме летвата в началото на сезона. Нашата амбиция беше да направим по-добър от миналогодишния парад, а той беше на високо ниво. Какво беше новото за този парад? Перфектна и прекрасна организация от страна на охранителна полиция и общинска охрана. За разлика от миналата година, това беше наш пропуск. Създадахме лек хаос. Но да не говоря за предния парад, той не е толкова важен. Ще коментирам тази годишния. Прекрасна организация, повтарям, ще напиша благодарствено писмо до комисар Божурски за това, че неговите служители се постараха и направиха нещата и на самия парад, и организацията след това, и на майсторското управление, изключително компетентно и професионално съдействие от тяхна страна. Освен това, другото ново и различно беше, разбира се, състезанието за майсторско управление на автомобили. Не се записаха много участници по обясними причини. Много от тези автомобили са скъпи, собствениците си ги пазят и естествено е реакцията им да бъде такава, да ги съхраняват колкото се може по-дълго, за радост, наша радост и радост на цялата публика. Идеята за празник на града ни, мисля, че се получи. Обикновено, знаете, Димитровден е края на сезона, есента, винаги е студено, за разлика от нашия празник, ретропарада, който ние правим по утвърден национален календар. Обикновено той се прави към края на октомври за следващата година. Датата, която избрах, беше да бъде април по причина на това, че колегите от години правят парадите си, да речем колегите от
Ботевград, колегите от Сърбия, Белград, от Благоевград имат утвърдени дати в началото на май и края на април. И аз гледах да се размина с тях като интерес и да дадем възможност на нашите колеги да не се чудят кое мероприятие да посетят. В момента виждате един прекрасен Opel GT на известния колекционер от Стара Загора, Тончо Желязков. Той има уникална колекция. Препоръчвам ви когато имате възможност, да посетите неговия сервис и да видите това, което той разполага, над 30-40 автомобила и мотоциклети. Просто уникална колекция. Особено аз се гордея с това, че имам такива съседи. Бургаския, Старозагорския клуб са клубове, от които ние се учим и се стараем да им поддържаваме в добрия смисъл на думата. В момента виждате, освен автомобилите, няколко мотоциклета в кадър. Дебют на този парад, освен многото автомобили, които ще изброя след малко, направиха и няколко мотоциклета, сред които и мотоциклета на нашия колега Иван Михайлов, който показа току-що пресно реставрирана Киевка от 1958 година. С магазинско изпълнение, просто перфектна. Това е репликата на господин Стоян Стоянов, който виждате в едър план. Реплика на култовия автомобил ССК от 1928 година. В момента в кадър се вижда Lancia Rally 037, реплика на уникален автомобил от 70-те години. Между впрочем, той получи, мисля, първа награда за реплики в тази годишното издание на нашия парад. Ние направихме още няколко категории, между които категория за дебют и категория за реплики. Интереса още при посрещането на гостите. В момента виждате Фиат Тополино на Тодор Тодоров от Бургаския клуб. Интересен автомобил, който обикновено не може да се види. Има класиката Тополино, но не и в комби вариант, който е адски рядък модел. Няма да коментирам Волга ГАЗ-21, пак на наш член от клуба. Тя е в града ни и всеки може да я види на което и да е наше мероприятие, което също, разбира се, е перфектно реставрирана. Сега виждате в кадър рядък модел на BMW. Ето и гвоздея на тази годишния парад. BMW-то на известния състезател Димитър Соколов, което за наша радост е в автентичен, оригинален вид. Уникален автомобил. В анонса за нашето мероприятие някои колеги бяха писали, че този автомобил струва 1 милион евро. Не, така аз казах, че е много скъп автомобил и че може да струва доста пари, защото освен, че е в автентичен вид, освен, че е на Димитър Соколов и от този модел, както се казва на нашия жаргон, са останали много малко живи събратя. В кадър преди малко видяхте, освен господин кмета, и приятели и членове на нашия клуб, заедно с управителя на Peugeot Център Тодор Демирков.
В момента в кадър се вижда още една реплика на Кобра, един изключителен автомобил, култов автомобил за американския пазар и за американските колекционери. Удостоиха ни с вниманието си десетки трабанти от Варненския клуб. В голямата си част те участваха и в състезанието за майсторско управление, като веднага искам да напомня, че Александър Ангелов, един млад мъж от Варна, спечели първото място и постигна изключителни резултати с своя трабант. Това е, което виждате в кадър, е моя автомобил Буик от 28 година. Аз мисля, че той е известен на студентската публика и не е необходимо да говоря за него, освен че за тази марка и за този модел специално, това съм учил в нето, което ще споделя. Ал Капоне е имал два такива автомобила в своя гараж и своята колекция от автомобили. Прекрасно реставриран, отнеми доста време, от порядка на 3 години, но това вече е история. В момента виждате част от регистрираните автомобили. Такава беше нашата идея, да направим регистрацията в центъра Пежо и след това да нямаме кой знае какви сериозни дейности по отношение на организацията вътре в самата градска градина. Кадрите, които виждате, са след полицейската кола е нашия приятел Питър Онил, който направи заснемане на целия апарат и благодарение на него ние имаме качени всички автомобили на твърд носител и могат да се ползват от хората, които желаят да ги притежават. Наред това е MG реплика, също мой автомобил, Форда също е мой. Ето този автомобил, който мина в Бордото, това е уникален автомобил на Стоян Петрунов, голям колекционер от София, който ни удостои с вниманието си и докара 4 свои автомобила. Част от неговата колекция, след които този Jaguar E-Type, изключително рядък и ценен модел, и разбира се неговото Бентли, което събира погледите на почти всички фенове на ретроавтомобилите. След като премина парада през улиците на града, през фиксирания маршрут, в момента видяхте една също перфектна реплика на известния не само колекционер, а и строител на реплики, господин Кирил Николаев от Хасковския клуб. Автомобил, който е печелил десетки награди за реплики и Hot Rod. Това е лично негово изпълнение. Тук виждаме много добре реставрирани Volkswagen, Москвич. Това е Мерцеса на собственика на списанието Автокласика и мотоциклети. Също наш приятел и съмишленик, разбира се, освен че е собственик на списанието, което отразява нашата общност, е и самия той колекционер. Ценител, разбирач, компетентен човек и така. Виждате няколко
автомобила соцпроизводство, между които Лада, Трабант. Това е Опела на нашия колега Петър от нашия клуб Бургазли с своя УАЗ. Представителството на бургаския клуб също беше прилично, като брой участници мисля, че обаче Стара Загора или Софийския клуб, някои от тях спечелиха приза за най-масово участие. Знаете, че за да се посети един такъв парад е необходимо време с прилични средства, организация, шофьори. Не всички от тези автомобили са в перфектно състояние, особено сега в началото на сезона. Виждате на тези кадри как е отцепено движението. В момента минава покрай кръговото на центъра на пазара. Още веднъж благодарности към районното полицейско управление и техните ръководители. Сега колегата Данчо от Поморие, който ето Бентлито, за което ви говорих. Кобра реплика. А това е репликата на Фиат Абарт, който видяхте преди малко на колегата Асен Малинов от нашия клуб. Кадрите са от Градинския мост. Малко преди да влязат в градската градина. По интереса, по бройна публика, мисля, че изпреварихме миналогодишните постижения. Надявам се искрено за бъдеще интереса да не само да се съхранява и да се увеличава. Нашия парад, за разлика от други колеги от страната, имаме амбицията да направим нещо различно като продукт. В смисъл такъв, приятелите ни от детския комплекс, както миналата, така и тази година, съдействаха и направихме една малка програма, малко шоу за зрителите и почитателите на ретроавтомобилите. Това са възпитаниците на детски комплекс Сливен, които направиха няколко танца, няколко песни, между които и наградената песен на Евровизия, перфектно изпята от Сливенско хлапе, което смятам, че не отстъпваше по качество на популярната вече Крисия от една от водещите телевизии. Volvo 146 виждате в кадър, автомобил, който излиза за първи път пред публика, реставриране този сезон от, вече споменах, от известния колекционер и собственик на много хубава колекция, Тони Петрунов от София. Това е с няколко думи. Естествено, че не може, виждате в момента наградния фонд, с това също сме уникални. Опитват се да ни поддържават, но колегите от София, например, но нашите награди не са онези ефтини купи, които се раздават навсякъде на килограма, уникални метални и най-вече тематични пластики, които се произвеждат в Сливен. И разбира се, ние като говоря в множествено число, имам предвид, че всички спонсори и съмишленици са хора от нашия регион и най-вече от града ни. Преди малко
Не знам дали ще дадат в кадър отново, но преди малко мина автомобила на бай Милко Димов, на сливенската легенда, за която сте чували вероятно и знаете, че той е бил притежател на първия автомобил капиталистическо производство след Втората световна война. Това е с няколко думи, което бих могъл да кажа. Виждате кадри от мотоциклетите, колегите, които бяха представили мотоциклети, които бяха в автентичен вид. И в този ред на мисли искам да споделя и моята симпатия към това, което показват колегите, защото по-лесният вариант е да реставрираш автомобил или мотоциклет. По-трудният е да го съхраниш в автентичния му вид. Това е с няколко думи за парада и неговите участници. BMW 319, година на производство 1936 година, Тодор Деляков. Шелби Кобра, 1967 година, Иван Петров. Първо място. Личната награда на господин кмета получава Ягуар E-Type 1968 година, Тони Петрунов. БМВ 2002 1970 година, Драгомир Желязков. Второ място. Класа до 1970 година, Opel GT 1969 година, Тони Желязков. Първата награда в този клас печели BMW 2000 SC 1966 година със собственик Цанко Александров. Първо място 1990 година печели Трабант 1100, година на производство 1990 година, със собственик Коло Тончев. Второ място за реплики Мерцедес 320 Hot Rod, година на производство 1936 година, собственик Кирил Николаев. Първо място за реплики получава автомобил Lancia Rally 037 1982 година със собственик Петър Петров. Имаме и 3 специални награди за дебют. Трето място дебют получава Трабант 600 1987 година, Радослав Димитров. Второ място за дебют получава Peugeot 504 1970 година, Димо Джамбазов. Първо място за дебют получава Renault MN 1923 година, Любомир Минков. Мотори. Трето место
номер 80 Цюндап 250 1936 година Йордан Вендев. Град Сливен. Второ място номер 84 Киевка К-58 1959 година Иван Михайлов, Сливен. И първо място номер 85 Димитър Вълков МЗ 175